Здравейте хора, днес ще играем на Subway Surf. Ку! Ама добър. Цъкаш хикса. Добър. Don't ми се Дай си карай. направи ти. Тук като направиш ти. Така. Днес ще играем на Subway Surf. Заби си ногтите! Коте! Добре, днес ще играем на Subway Surf. Ти имаш диното, е? Да. Добре, давай цъкай. И почваме. Това е тази Катерина. Аха. Нищо, Едната ще малко имаш аз. рекорда. Ще го мина със сигурност. Лесен рекорд. И... лебе. Ах, как ти лагва. Лаги, много лаги. Трябва да го направим с по-малко FPS. О, тя ще има. Cool. Готин. What? Готин си, Нега. Трябва да го правиш, че върви на 30 FPS. Нищо. Аз ще го правя, примерно на 25. Ей, What? внимай, ако правиш. Така. Шушуно. Внимай, ако правиш. И днес ще се опитаме да минем... Ще се опитам да мина Рекорда. всички възможни... Да, моя рекорд. Ще се опитам да си го мина, който не е толкова голям. 80 и няколко си Моя хиляди. рекорд е 130 и няколко хиляди, не знам всичко. Имам един приятел от София. Аз в момента не съм в София. И имам един приятел от София, Иво се казва. Си спомням, че беше направил за пари 10 хиляди. 10 хиляди не рекорд. Вау, как What the мина? fuck? Как не се бусна, бе? Не знам. Ти Аз съм беше мега слабия, бе. стига. Аз съм мега слабия, бе, човек. Брат, Аз съм ти знаеш, бах аз имам- скелета. Аз съм 25 такива. Ти трябва да събереш максимум 30. Стига. Кул. Събра го. Така е, бе. сега ще даде 50. И си спомням, 500, че беше направил 10 хиляди и няколко пари. 700, бе. 750 кинта. Стига е. Се бъзикай. И да. Те хора, ако гледате това в YouTube, абонирайте се за нас, дайте положителен мод за клипа. И ако ви хареса, дайте палец нагоре. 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 И да знаете, също няма да спираме. По принцип това го казват, когато спират клипа и скоро може да има поредица, да се опитаме да минем нещо като стрим на The Walking Dead може да има. Не се знае, ще видим кой ще го снима, но да, ще бъдем двамата. Не спомнете дали ще бъдем двамата или петимата или осемтимата, или колкото сме там, да, които са някакви невидими негри. Негари. И да, ще снимаме на още много игри. Майко, направо 11 мале, почти минахме рекорда. Стига е, тази Катерина, че убиме. Внимай, какво правиш, брат? Стига е, по-лесна игра няма. Стига е. Аз обувките много не ги вземам. Обувките? Аз щях да кажа, що ходиш бос навънка. Мисля, че... Аз обувките не ги вземам, ти да подскажеш. Защото те изобщо не ти. Макар, че много помага ако има, например, такива си се прецакал и стръгна на друга страна. Маля, ако паднем, ще изкарчим един ключ. Да тебе. No. Що? Хора, почти минахме рекорда. Дубай, what the fuck? Що Дубай се бъгна? Това Арабия ли? Дубай ли? Бате, колко малко. Колко много ФПС. Бокси. И да, в канала ми ще има други ютубъри, които много ги гледам. И да, аз не съм много голям, аз съм само на 10 години. Да знаете, 4 клас. Уча в София. Да знаете, че аз и съм повече подробности няма да казвам. Защото не искам да дойдат долу на вратата да ми чукат. Здрасти, геймплей, какво правиш? Стига е. Иска биди, бе. Твоето Какво ти пука? Твоето семка.
Ай, човек, да не те бе, И ще 2000 кажем- метра остава. Да и минимната с рекорда. Негърка. Значи хора, ако сега умрем, ще спрем... Омергами. Ако сега умрем, ще спрем клипа. И ще се върнем, когато сме близо до реко. Ай, стига, мина го. То го познаваме, то са от Сали нашето училище, Борчето, да. бе, Сали Борчето. То са от нашето училище. Ми да. Сали Борчето във Фейсбук го имаше. Салито. Мали ще уминим рекорда на Салито, брат. Може и да не го минем. Какво 10 става, бе? 000. Майко, как му тропа сърцето. Нормал. О, знаеш как му тропа? Не, не се шегувам, наистина. Пак, бяла точка, имам чувство, че игра на комп. И да, аз не играя на компютъра. А играя на телефон. И не се знае дали ще има стримове. Абе, ти кога сега цъкам на телефона, ама ще цъкам или на комп? Може би. Но не винаги ще сме двамата, защото аз сега не съм в София. Мале, ще уминим рекорда на Салито. То Сали го знам, то от нашата даскала. Даскало. И да, аз съм в София и Аз съм в момента съм, да, ние сме в Лозница в момента. И оттам Ой, снимам. де, сега ще напуснат гей. Ай, О, това стига, бе. беше чист късмет. Мега късмет, бате. Да, скок. А твоето негър. Мамка му. Два. Добре, хора, за сега няма да говорим, защото се разконцентрирам и... Ай, стига. Не, ще говорим. Да не им стане скучно. Да, ако имате някакви въпроси за... Пишете долу в коментарите. Те би знаеш ли, че ще гръмна? Кой бе, мене ли бе? Да, кой друг? А, не знам. Сигурно Аз като баба гледам, ми. имаш милиони хора по света. Че гръмниш кой. 5 милиона и 50 хиляди. Добре, аз сега спра да говоря, защото пак ще се бъснем, че трябва да дадем 4 ключа. И да, ако долу съм почти сигурен, че ще питате за кой герой събирам. Не съм толкова сигурен. Ще събирам за новата... Не за новата героиня, а минахме за рекорда на по-скоро за... Коя е Тасо? Брат, ти още рекорда не си минал, бе, смятай. Колко има до твоя май. Може сигурно има още 50 милиона. Колко ти е рекорда? Не знам. Че не го разбрах предния път. 80 и няколко хиляди. Сериозно, моя 100 и нещо. Ай, Мале, не, не аз... съм Не. Аз в принцип не игра, аз днеска си я свалих. Затова. Браво е, човек. Щом се е свалил днеска, я гледай, право си за добра. Браво. Ти се базикаш с мен. Бане! Голяма работа. Бане! Виж какво се взехме прайс. хора. Кото има. То е за това. Айде, Гледайте, парички. А така! Да, 287. Ето сега ще ви покажа за кое събирам. Събирам за ето това. Вълшебното килимче на Алибаба. Вълшебното килимче на Алибаба. Така хора, мислим това да е за този клип. Да, и може да снимаме и на други, например, като сега ще ви покажа някой от игрите, които имам на телефона. Може да снимаме на Майнкрафт, ако искате. Да, и може да снимаме на Майнкрафт, може да снимаме на Smash Hit, И ако искате на FTS футбола. 15, да, на Потерито правим. Може Може да снимаме и на My Talking Tom, на Tom Bubble и на Angel. Еми така хора, Мислим това да е всичко за днес и това беше от нас. Виждане, хора!